Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Историята оживява, предаването, в което търсим ценните уроци от миналото, които могат да ни послужат и в настоящето. Скъпи приятели, днешната тема ще е фундаментална. Да, осъзнавам как звучи това, мнозина могат да си помислят, че преувеличавам, но съгласете се, че създаването на Дунавска България и битката край Онгъла може да бъде определена точно по този начин. И тъй като това е много важна тема, Иване, сме подготвили цели два филма и за да не губим време в приказки, започваме с един от тях, след това предстои разговор в студиото и още един филм. Нека започваме. Като бил Живко брат, България успешно отстоявала независимостта си по отношение на западните тюрки и възникналия в средата на века хазарски хаганат. След смъртта му обаче, около 665 година, хазарската експанзия се засилила и в крайна сметка унищожила стара Велика България, поставяйки началото на ново българско разселване. Първородният син Бат Баян, заедно с подчинените му племена, останал в бащината си земя, но бил подчинен от хазарите. В началото Бат Баяновите българи запазили относителна самостоятелност в хаганата, но по-късно били претопени. Втория кобратов син, Котрак, принуден от натиска на хазарите, преминал река Дон и заедно с подвластните му българи се заселил в земите по Средна Волга. Там била основана така наречената Волжко-Камска България. През 10 век местните българи приели исляма, а през 30-те години на 13 век били покорени от татарите. Според Теофан Изповедник и патриарх Никифор, четвъртият и петият от кобратовите синове, неназовани по име, преминали Дунав, единият останал в Панония под властта на аварския хаган, а другият се заселил в Равена, северна Италия, и станал данъкоплатец на румеите. Повечето изследователи обаче приемат, че последните двама синове не са съществували. Чрез тях византийските хронисти искали да обяснят по някакъв начин наличието на прабългарско население в Панония и Италия и затова свързали тези общности с добавените от тях кобратови синове. Други историци пък приемат, че синовете са истински и се опитват да ги идентифицират с прабългарските вождове Кубер и Алциок. През 80-те години на 7 век начело на българите в Панония се намирал Кубер. С подчиненото си население той решил да напусне аварския хаганат и да се пресели в Византия. Срещу него била изпратена аварска войска, но тя била разбита от българите, които преминали границите на империята и се заселили в земите около Битоля. Малко по-късно Кубер направил опит да наложи властта си над Солун, но той пропаднал. Един от надписите на Мадърския конник, датиращ от времето на Кан Тервел, кара някои учени да приемат, че има роднинска връзка между Кубер и представителите на управляващия в България род Дулу. В него се казва, че император Юстиниан II потърсил помощта на живеещите около Битоля българи, но те отказали. Ето какво пише за случващото се. Моите чичовци в Солун не вярваха на императора с отрязания нос. През 631 година в аварския хаганат избухнала борба за престола, в която единият от претендентите бил българин. Той обаче се провалил и част от съплеменниците му под предводителството на Алциок напуснали хаганата и потърсили убежище в подвластната на франкския крал Дагоберт I Бавария. Първоначално те били приети от баварците, но малко по-късно, по заповед на краля, били избити в една единствена нощ от своите домакини. От 9000 души се спасили само около 700. Години по-късно, под предводителството на Алцек и с разрешението на лангобардския крал Гримуалт, те се преселили в Италия. Въпреки редицата спорни моменти около Кубер и Алцек, сигурно е, че техните съдби отразяват част от историята на голямата българска диаспора през 7 век. Безспорно обаче, най-голямо историческо значение във всяко едно отношение
имала миграцията на третия кобратов син – Аспарух. Той преминал реките Днепър и Днестър и се заселил в областта Онгъл, на север от Дунав. По-късно разбил византийската армия и основал най-трайното прабългарско държавно обединение – Дунавска България. С постепенното приобщаване на славяните, тя се превърнала във важен политически фактор на Балканите и завинаги променила съдбата на полуострова. Ето ни отново в нашето студио, близо от 13 века напред във времето, където заедно с нашия гост Петьо Иванов ще се опитаме да си отговорим на всички тези въпроси, около които винаги има интерес. Сложни въпроси, не съм нея. Да, как хан Аспарух се установява на юг от Дунав, но преди това, може би най-логичен въпрос е какво се случва непосредствено след разпадането на Стара Велика България и тази прословута история, доколко е легендарна, доколко не с нопа пръчки, въобще какво прави всеки един от синовете на кобрати, в частност с Аспарух? Добър ден на вашите зрители. Сега наистина въпрос какво се случва с Стара Велика България е много интересен. Всички сме гледали филма Хан Аспарух, виждаме как хазарите нахуват, почва една епична борба, която нали, е още по времето, докато кобрата е жив и която завършва неуспешно и затова синовете след смъртта на великия наш владетел кобрат се налага да се разселят. Истината обаче, че основните извори, Теофан Изповедник и Патриарх Никифор, рисуват една малко по-различна картина. Всъщност, ако вярваме на тези два, извинявам се, ако вярваме на тези два източника, всъщност синовете са се решили да се изпокарат всъщност и да се разселят преди началото на хазарската война. Даже ако вярваме на тези два източника, ще излезе, че Аспарух се е разселил, защото така е решил, а не защото е бил прогоен от хазарите. Нещо, което обаче други източници като цяло опровергават. Относно снопа с пръчки, то е една легенда, измислена от Стефан Бобчев, някъде 19 век след освобождението. Всъщност има една стара скитска притча за снопа стрели и я прибавя към така историята за кобрат. В изворите се казва обаче, че той е казал на синовете си да не се делят, за да не слугуват на други народи, да са винаги силни. Те не го послушали и се разделили следователно и това довело до краха на България. А имате ли представа защо не го послушват всъщност? Така, точно както казах, тези два източника обаче са писани близо 150 години по-късно. И очевидно те са взаимствани от един по-стар източник и като цяло изглежда, че не са били много осведомени как точно се развили събитията в този период. Защото от едно писмо на хазарския хаган Йосиф към един испански еврей, който служи в кордобския калифат, се казва, че българите са били разгромени от хазарите и са били гонени чак до Дунава. Сватон Аспарух не си тръгва преди войната, а участва в тези действия. Моето предположение е, че хазарите, които живеят около Каспийско море някъде, са успяли да се вбият като клин точно по средата на Стара Велика България, на практика разделяйки отделните български клонове на части и това е принудило синовете на практика да търсят спасение. Защото очевидно не са имали шанс всеки по-отделно да се бие и са решили някои от тях да се изселят. Един от тях, в случая Бат Баян или в други източник Баян, решава да остане и да се подчини на хазарите. Това подчинение, разбира се, значи, той си е самостоятелен във владенията, но трябва да плаща данък и да служи на великия владетел Хагана и така. Аспарух обаче е един от тези, които решават да не се подчини на хазарския хаган. Къде точно управлявал, трудно да се каже. В един арменски източник се казва, че той е управлявал в така речете Конски планини, чиято локализация все още е спорна до някъде, макар че има известни предположения. В източниците казват Аспарух обаче, че преминал реките Днепър и Днестър и се заселил между Дунава и тези две реки. От писмото знаем, че хазарите го гонят и тяхната цел най-вероятно била да го накарат да се подчини, но тяхната лека конница в крайна сметка била спряна. Справя ли се Аспарух с тази опасност от хазарите, за да погледне след това към Византия? Моето предположение е, че той успял да ги спре. Не знам дали успял да ги разгроми, но да ги спре. Ако не на река Днепър, то поне на река Днестър някъде успява да ги спре. След което, когато... Да, извинявам се. Успява да ги спре, хазарите обаче нямат достатъчно сила да продължат това настъпление. Те са малобройни. Самия хазарски хаган казва, че те са малобройни в сравнение с българите. Трябва да починят два български клона. Едните живеят покрай Кавказ, другите покрай река Днепър, на изток от река Днепър. Плюс той предприемат една наказателна акция към така наречените волжки българи, където също се изселва един от синовете на кобрат, Котрак, който се спори дали това е истинското му име или не.
и успяват да го принудят волжките българи да се подчинят на хазарския хаган. Та не е имало време да се да продължава натиска към България на този етап, поне в момента. А всъщност с колко българи е разполагава с пророк, знае ли си? Не може да се каже, а и трябва да се знае, че към 8 век арабите нахлуват в хазарски хаганат и предизвикват вторично преселение и към Волжка България, и към Дунавска, така че има подсилване на така наречения прабългарски елемент в българската държава като цяло. Можем да предполагаме, съдейки от това, че успява все пак да се справи и с хазарите, и с другите противници, за които нали, сега след малко ще споменеме, може би е имало поне няколко стотин хиляди човек на разположение, население говориме, което значи, че може да мобилизира армия в един сблъсък, като този с Византия, за който нали, акцента на предаването, поне едно 20-30 хиляди души може да мобилизира от обикновеното население. По-късно, както казахме, българския елемент се подсилва и с вторичните преселения. Това, че спира хазарите, обаче не прави ситуацията му по-лека. Той води твърде много народ и е в едно твърдо ограничено пространство. Още повече той е уязвим. Докато воюва с хазарите, на западната граница има един друг хаганат, който като цяло би се възползва от слабостта на българите и се опитал да ги присъедини. Това е аварския хаганат всъщност. За да обезопаси тази, да обезопаси ситуацията и да се подсигури границата от към аварите, от същия този арменски източник, знаем, че той е воювал с аварите, най-вероятно с цел да почини славяните, които са южно от Карпатите, между Карпатите и Дунав, с цел да използва карпатската планинска верига като една преграда срещу аварите и от едно тяхно изненадващо нападение. Да, очевидно Аспарух имал доста проблеми не само с византийците, което е най-често срещаната асоциация със сигурност, но вече е време да преминем точно към този момент от управлението на хан Аспарух за битката при Онгала, как се стига до нея, както и какви са последиците. Но преди това ще пускаме видеото, което сме подготвили специално на тази битка. Края на 60-те години на 7 век, Стара Велика България се разпада под ударите на идващите от изток хазари. След смъртта на нейния владетел Канкобрат, синовете му разделят народа помежду си и тръгват в различни посоки в търсене на по-добра съдба. Ето какво пише Теофан Изповедник за движението на единия от братята. Най-сетне, третият от тях, наречен Аспарух, като преминал Днепър и Днестър, по-северни от Дунава реки, и като завзел Оглус, заселил се между него и онези реки, понеже забелязал, че мястото е защитено и мъчно превземаемо от всяка страна. Бидейки отпред блатисто, а от другите страни оградено като венец от реките, то давало голяма сигурност прямо неприятели за отслабения от разделата народ. За допълнителна защита българите изграждат укрепление с ров и землен насип, достатъчно голямо, за да побере и техните стада. Настаняването на Аспарух в Онгала предизвиква ответна реакция от страна на Византия, защото новодошлите започват да нападат и опустошават земите на юг от река Дунав. Империята обаче се забравя, тъй като по това време е ангажирана в поредната война срещу арабите, които в края на 70-те години дори обсаждат нейната столица Константинопол. Едва през 680 година, след преодоляването на опасността от изток, Константин IV Погонат се заема с решаването на българския проблем. Той организира мащабна военна експедиция по суша и море, насочена срещу настанилите се в Онгала племена. Войските, събрани не само от балканските, но и от азиатските теми, тръгват на север по крайбрежния път, а флотата се насочва към делтата на Дунав. През 680 година, в края на лятото, византийската армия достига Онгала. Нейната многочисленост кара Аспарух и войните му да предприемат отбранителна тактика и да се приберат зад укреплението. Румеите, от своя страна, не се решават да штурмуват веднага, заради блатистата местност и неудобния терен. Така, в продължение на 3-4 дена, двете войски стоят една срещу друга, без да започнат сражение.
Колко дълго щяла да продължи обсадата, никой не знае, но на нея е сложен край от самия император. Заедно с приближените си, той напуска Онгъла и оставя войската, като нарежда на стратезите си да водят сражения с цел да измъкнат българите извън укреплението или ако не успеят да сторят това, да продължат обсадата. Някои изследователи приемат твърдението на византийските хронисти, че причината за това решение е подаграта, която измъчва императора. Според тях, именно болките в крака го накарали да се качи на кораб за Месембрия, за да се лекува там. Повечето историци приемат друг мотив. Необходимостта Василевсът да участва в заседанията на 6-я Вселенски събор, който започнал в началото на ноември 680 година в Константинопол. Други учени смятат, че Константин IV изоставя войската, тъй като осъзнава, че изходът от похода няма да е успешен за империята. Каквато и да е истинската причина за напускането на Василевса, развоят на битката ясно показва пълководческия талант на Аспарух. Той правилно преценя, че в открит бой многобройната византийска армия ще има предимство пред българската войска и затова в началото приема отбранителна тактика. Тя му позволява не толкова да изтощи противника, колкото да внесе сериозно колебание в неговите възможности да постигне победа в местност, която заради укреплението, блатата и реките, криела големи опасности. Всички тези обстоятелства изпълват императора с неверие в крайния изход. Неговото оттегляне внася смут в редиците на румеите и те започват да отстъпват. Кан Аспарух се възползва и веднага се нахвърлил върху тях. Мнозина загиват на бойното поле, а други се спасяват с бягство. Преследващите ги българи преминават Дунав и нахлуват в Добруджа, стигайки чак до Варна. Малко по-късно империята е принудена да сключи мирен договор с Аспарух, според който се задължава да плаща данък и да признае властта му в завладяните земи. За мнозина изследователи този договор представлява първото международно признание на Дунавска България. Победата при Онгъла и българското настъпление на юг изменят завинаги обстановката в европейския югоизток. Създадена е нова държава, която с течение на времето ще играе все по-важна роля в политическото, демографското и културното развитие на региона. Господин Иванов, докато гледах видеото, се замислих доколко Византийската империя е гледала на сериозно един враг като българите. Така, със сигурност се гледала сериозно, за да организира такава огромна наказателна акция срещу тях. Една такава военна експедиция струва много пари, които трябва да се изхарчат съвато, но не се организират подобни военни нападения, без да има сериозна причина. Но със сигурност можем да кажем, че те са и подценили врага, когато са предприели своите действия. Сега първият въпрос обаче, който е логичен, защо Аспарух изобщо започва да воюва с една от най-силните държави в Европа, при положение, че вече има два врагове на двете граници всъщност. Причината е точно това, което казах и в клипа. Арабите обсаждат Константинопол периодично, всяко лято, от 670-72 година до 678 година. По мое предположение, Аспарух най-вероятно е разчитал на едно лесно разширение до към Стара планина, но е бил неприятно изненадан, когато 678 Константин IV погонат успява да разгроми арабската флота и да премахне арабската опасност от имперските земи, най-вече от имперската столица. Тази армия, която е с приповдигнат дух, с повишен морал, победила армиите на една наистина огромна империя, която се заражда, тази на арабите, е изпратена вече като наказателна акция срещу българите. Причината, вие казахте в клипа, българите предприемат нападения. Демек, ние в случая сме нападнали империята и това е всъщност ответната реакция, която тя предприема. Сега, как протича самата битка обаче? Всички сме гледали, пак казвам, филма за Аспарух. Там почва една обсада, почва, хвърлят всичките войски в нападение. А доколко те отговаря на историческата истина въобще? Не отговаря на историческата истина. Всъщност, Онгъла най-вероятно е било цялото това укрепено пространство. Север от делтата на Дунава имаме едни укрепления землени, които са така речени южни бесарабски вал. На юг имаме в най-тясното място, което Дунава е до Черно море, имаме един друг доброжански вал, който също е обърнат на юг. И всъщност самата битка се води обаче в укреплението при Николицел, днешното село Николицел. Неговите размери е 48 квадратни километра. И наистина представлява един огромен укрепен лагер, който може да побере десетки хиляди конници. Именно за това, когато византийците преминават с флотата, принуждават българите да се изтеглят към това укрепление, което било допълнително подсилено и с околните блата
и залесени райони като цяло. Сега, как се действа? Всъщност византийската армия действа точно по учебник. Навсякъде в византийските военни трактати се казва, че когато врага е в един укрепен лагер, а в случай това не е крепост, защото крепостта по презумпция има по-малко войска в нея. Тук си говорим за една мащабна армия, с която Аспарух е разполагал в едно укрепление. Трактатите казват, само пълен глупак би атакувал подобно укрепения лагер на противника. Вместо това се изгражда укрепен лагер на ромеите, войската се строява отпреде и се изпращат на малки отряди, които атакуват и извършват нощни нападения, за да измъкнат, да предизвикат врага да излезе от укреплението и тогава вече в открито сражение да бъде разгромен. И какво се обърква при византийците? Всъщност отнема повече време, отколкото е разчитал. Той, вероятно, император е разчитал на мащабните си сили, за да завърши бързо битката. Само че военните действия се протакват, Аспарух не излиза от укреплението, задържа позиции. И това, което казаха като последна причина на вашия клип, е абсолютно вярно. Най-вероятно императорът е отишъл да присъства на 6-я Вселенски събор. Още от времето на Константин Велики, това е част от цялата идеология на императорската власт. Той е покровител на чистотата на християнството и предстоятел на Вселенските събори. Не участва, защото не е свещеник, но е предстоятел на самия събор. Това за него е много по-важно от тази, може би, маловажна за него война в случая. Оставяйки стратезите си, една добре комплектована армия, професионални войници, които я командват, които да завършат акцията, според него без успех. Само че в военните трактати се казва също и едно друго нещо. Командира е ключов за морала на войската. И затова се казва, че в никакъв случай, колкото и да е смел един командир, той не трябва да се хвърля в битка, защото бъде ли убит, ще предизвика смут във войската и може да предизвика бягство и оттам разгром. Затова се казва, стоиш си отзад и направляваш, това ти е работата, нали? А не да се хвърляш в битки. В случай, напускайки императора бойното поле, действително в тази няколко десетки хилядна армия предизвиква смут. Най-вероятно не са тръгнали да бягат, тук по-скоро Теофан изповедник и патриарх Никифор си измислят едно оправдание. Не са тръгнали да бягат, но са предизвикали смут. Аспарух се е възползвал и бързо е строил войската срещу тях и е нанесъл светкавичен удар срещу една от частите. Сега, принципно, военните трактати казват, че при добре строена войска трябва да имаш и втора редица. Защото предизвикали се в предната редица, в една от трите части бягство, най-малкото ще се оголи фланга на другите части, а в най-лошия случай другите ще последват и започва бягство. Почва ли бягство, започва и разгром. Най-вероятно не са имали време да се строят именно заради лошата организация след напускането на императора. Именно за това нанасят светкавичен удар, включва се инстинкта за самосъхранение, хората тръгват да бягат. Тук обаче се вижда, че са направили една фатална грешка. Византийците не изграждат укрепление. Трябва да има укрепен лагер, който да в случай на неуспех да се изтеглят в него. Те явно са разчитали на флотата, която е акостирала, както точно показахте на клипчето, близо до бойното поле. Не са успяли обаче да се качат на него и действително българите, както казват изворите, почти всичките ги избили с меч, а мнозина ранили. Демек става просто едно масово клане, което между другото в военните трактати се казва, че е типично за българите. По този начин врага не може да се прегрупира и следователно наклоняваш везните окончателно в твоя полза. Сега, тук има едно объркване, което, нали, пречи за локализацията на това укрепление отначало. Историците много размишляват върху този проблем. Каза се, че българите преминали река Дунава, когато разгромили византийската войска, преминали река Дунава и се спуснали надолу към областта Варна, близо до Одесос, така се казва. Всъщност, най-вероятно, самата река Дунав е била различна по това време, отколкото сега. Е имал един ръкав, който се е спускал от реката към морето и е заграждал една триъгълно парче земя, което го наричат остров Певки, откъдето всъщност се казва, че Аспарух се е заселил. Точно това, този ръкав, най-вероятно българите преминават. Първата задача на Аспарух след войната е да закрепи властта си сред местните славянски племена. Да. Източните казват, покорил ги е, нали, не е било това, нали, хубаво, демократично, братско. За съжаление, господин Иванов, времето ни притиска и няма как да видим. Това исках и да имам следващ въпрос, какво се случва след тази успешна битка, но това е следващото предаване. Следващото предаване. Темата с студентите също е интересна. Всъщност, войната не приключва с битката при Онгъла. Империята понася сериозни загуби, но техните имперски структури позволяват да се възстановят с синовете на войниците. Проблем е обаче, че българите продължават настъплението, нахуват на юг от Стара планина, почват да опустошават селищата и това вече принуждава императора в 681 да подпише. Тук някъде може да спрем с оговорката, че трябва да направим със сигурност едно следващо предаване, да видим какво се случва в първите години на Дунавска България. Надяваме се
този разговор да е бил една основа и за бъдещо предаване, да ви бил интересен, тъй като наистина около битката при Онгъл и около първите години на Хан Аспрух винаги има много дискусии и спорове. Вярвам, че успяхме да проведем един градивен разговор и останете с програмата на BIT.